Печелиш, моето момиче, едно е такова джибелче. Хубаво. Ето го. Печелиш? Айде, осветихме магазина. Да са живи и здрави. И имаме и трета. От късмет и здраве да не се отърват и на хората парите тук да дойдат. Казваме още едно. Още едно последно пускаме. Още едно. Още едно. Още една ще подарим. Мисли. 7-2, бързо, Айде 7-2. 7-2. 7-2. Пак ще е Тане. Я да видим кой ще. Тане, кой? Баяса. Баяс. Те са 200 коментара. Как ще спечелим? Как ще... Чакай да видим. Много има. Първият, дето е излезнал, е Марчела. Виж, само жени спечелиха. Само маски. Да. При мен са мацки, аз съм така. Тя жена беше на телефона. Тя вече, ама тя... Марчела е спечели. Браво на Марчела. 3 колонки. Ето, 3 колонки, печелите ги. Как ще си ги вземат? Ви знаете ли сега адресите? Как ще ги... Те си ги пращат на Viber.